Благодаря на всички, че сте тук. Център за книгата и издателството на Нов български университет организират многобройни представения на още по-многобройните книги, които се издават от нашето издателство. Повечето от тях имат един забележителен живот. Става част от многобройни, както студентски, така преподавателски и обществени библиотеки. А някои от тях вече получиха и своето заслужено място в наградите, които се дават за книгоиздаване в областта както на историята, на хуманитаристиката, така на различни те научни направления и сфери, в които се издават книги от Новобългарския университет. Сещам се в момента за една. Тя е за книгата на Веселин Методиев за един много добър човек. А днес сме се събрали тук, за да представим една книга за един много добър художник. Това не е нейното заглавие. Нейното заглавие е Добри Добрев, 1898-1973, Междуродното и чуждото. Книга с автор Ружа Маринска. Тук отварям една скоба, за да кажа, че тази вечер има едно събитие в София, за което сигурно ще се говори дълго в не особено положителен аспект. За разлика от това се надявам пък за книгата да се говори дълго време и то положително. И другите двама автори на книгата са участници в нейното издаване, са Иванка Добрева-Драгостинова, автор на текста и живот в дати на Добри Добрев, и оформителя доктор Софроний Върбев. Трябва да дължа да кажа няколко думи за проекта. Обикновено, когато получавам обаждане и видя на телефона, че ме търси Владимир Маринов или Надя Терзиева, се замислям дали да вдигна телефона, тъй като обикновено започва с думите «Знаеш ли какво трябва да направиш сега?» И това ми действа доста притеснително понякога. Когато ми се обади някъде в началото на май месец Владимир Маринов и ми каза «Издателски съвет реши да напишеш една рецензия», разбира се, това ме притесни, но когато ми каза, че рецензията е за книгата на Руза Маринска и е посветена на Добри Добрев, за когото вече знаех, че се организира изложба в Националната галерия, някак си бързо се успокоих по две причини. Първо, защото човек винаги пише по-лесно, когато харесва изкуството или текста, за който пише. Аз, макар да не познавах толкова добре Добри Добрев като художник, го харесвам. А също така и като човек изчел, може би, цялото творчество на Ружа Маринска, знам, че обикновено нейните текстове се четат с голяма лекота и с голямо удоволствие. Затова, може би, това беше единственият текст, който тази година съм предал в срок, защото го направих отново с много голяма лекота. Няколко думи за проекта. Семейството на Добри Добрев нещо, което направи нещо, което рядко се случва в нашият живот в днешно време. Аз се занимавам с църковно изкуство от края на 19 век, т.е. точно когато се е родил Добри Добрев, там свършва моя научен интерес. И знам в колко много семейства се пази паметта за това, че са имали художник, музикант или някакъв изявен човек в своето семейство, но нямат никакъв архив, нямат записан спомен. Всичко се свежда до това май това или май онова. В семейството на Добрев не е така. В годините неговите наследници, неговите потомци са съхранили, документирали се спомените за техния предтеча и са се погрижили в този подходящ сега момент да бъде представено неговото цялостно творчество и да бъде създадена тази монография, каталог, албум, който както иска може да възприеме изданието, за което сме се събрали днес. Знайки, че се подготвя такава изложба, т.е. подготвяйки изложбата, извинявайте, семейството на Добрев системно в продължение на няколко години работи по изследване и събиране, заснемане отново на неговото творчество. Той е разпиляно в многобройните, на практика в почти всички общински галерии в България и Чехия, тъй като той е завършил своето образование в Чехия и е живял дълго време там. А също така и в многобройни частни колекции, слава Богу, повечето или поне една голяма част от неговото творчество е известно къде е. Разбира се, има и произведения, които
вече са изгубени техните следи. В днешно време необходимо и да се преосмисли и да се прегледат отново архивите, за да се съберат и въведат нови данни, които са излязли за художника. Това налага и участие, пътуване и провеждане на изследователска работа в Художествената академия в Прага, където е учил Добри Добрев. И семейството на Добрев, наследниците, включват в проекта и изкуствоведката Ружа Мариинска. Тъй като очаквах да има повече студенти, но има много събития днес в университета, исках да кажа няколко думи и за тази наша преподавателка, дълго време работила и преподава в Нов български университет. За всеки, който не познава, не знае това име, искам да кажа, че Ружа Мариинска е сред изкуствоведите, най-добрите познавачи на изкуството на България от последните 140 години, от освобождението до наши дни. Тя е водила многобройни курсове по обща история на изкуството, историята на съвременното изкуство, но безспорно най-интересните лекции, които съм имал и аз като студент тук в Нов български университет при нея, бяха часовете по рецензиране, по атрибуция и по експертиза на произведения на изкуството. За мен Ружа Мариинска е именно човекът, който притежава точното око и винаги я давам за пример на студентите, как е от хората, които ни е учила да гледаме и да виждаме, тъй като много от нас гледат и не виждат, както много и четат и не виждат, т.е. не разбират това, което четат. Напоследък Чавдар Попов излезе с една нова теория за този вид изкуствоведи, като ги нарича хората с най-точно око. Ружа Мариинска е от тях и може би затова това не е и първият проект, който издателството на Нов български университет подкрепя. Нейният проект, който подкрепя. Има предишни проекти и монографии, които са с нейно участие. Книгата за Добри Добрев преди 2 години, 2016 година, по-скоро 3 вече станаха. И книгата за Васил Стоилов, която излезе по повод неговият юбилей. Монографията, книгата за Добри Добрев, включва един монолитен текст на Ружа Мариинска, по който тя с типичния за нея стил ни въвежда от ранното детство на художника, през неговото образование до последните му дни, до финала на неговото творчество и успява наистина, четах книгата и когато я рецензирах, четах и сега преди нейното представяне отново, успява по един такъв начин да създаде своя текст, че ние не можем да спрем да четем книгата, докато не стигнем до края. Може би затова и в нея няма никакви раздели, никакви глави, никакви отделни точки, които да отделят различни нейни мисли и да правят някаква пауза, но както при писателя, така и при този, който чете текста. Няколко думи все пак искам да кажа за Добри Добрев, тъй като може би не всички знаят кой е той. Пак казвам, готвил съм се като за по-голяма студентска аудитория. Добри Добрев, въпреки че Ружа Мариинска казва в текста си, че не е от забравените имена в българското изкуство, аз пък смятам, че от забравените имена, съдейки по, може би по себе си, по моите познати и по моите студенти, на които съм преподавал. По повод 120 годишнината на художника, неговите потомци, някои от които са част от академичен състав на Нов български университет, в партньорство с община Сливен, художествените галерии в Стара Загора, Казанлък и Монтана, Военно-историческия музей, организираха изложба в Националната галерия, която може да бъде видяна през лятото. В момента изложбата, мисля, е все още в галерията в Сливен. А за вас, тези, които сте се събрали днес за представянето на монографията, наследниците и потомците са донесли няколко платна от художните рисунки, така че можете да ги видите. Едната е тук зад гърба ми, а другата е малко по-нататък, има няколко картини, за да може да се докоснете до оригинала, оригинални произведения на Добри Добрев. Роден е в Сливен художник, е завършил с отличие и почетна грамота в Художествената академия в Прага през 1925 година. До 1936 година живее и работи в Чехия, като обикаля Западна Европа, Франция, Испания, Нидерландия, Белгия, Великобритания. Участва и в най-престижния форум за съвременно изкуство, Венецианското биенале през 1942 година.
От 1937 година до смъртта си живее в Сливен и София, където е преподавател по живопис в художествената гимназия. Има участие в многобройни общи изложби, всички български и чешки художествени галерии, както казах вече, притежават негови произведения. Чрез изложбата в Националната галерия с куратори Ружа Марински и Анелия Николаева и предложаващия каталог, семейството на художника напомнят за този бележит художник, като показват най-значимото от неговото творчество, за да може то да бъде оценено и от съвременна гледна точка. И така Добри Добрев да може да получи своето място в историята на българското и на европейското изобразително изкуство. Всеки от вас, който прочете текста на Ружа Маринска, ще види колко правилно съм написал това изречение в рецензията, когато писах за книгата. Познат на специалистите като част от Дружество Родно изкуство, ценен и приживе и днес като портретист и майстор на битовия жанър, изложбата и текстовете в придружаващия каталог извеждат на преден план редица непознати до сега негови възможности в този жанър. В изложбата и в каталога се показват и публикуват за първи път голяма част от колекцията от негови рисунки, които разкриват и нови непознати страни на художника. Не случайно при двете ми посещения на изложбата в Националната галерия огромно отструпване от хора имаше както пред някои от най-прочутите негови платна, така и в залата, в която бяха експонирани неговите рисунки, тъй като те наистина са забележителни. За съжаление няма как днес да ги покажа, но те са много добре продуцирани, по-голямата част от тях в монографията на Ружа Маринска. Публикуваният монографичен труд съдържа ценно научно-монографично изследване на Ружа Маринска, в което, пак повтарям, се анализират старите и се превеждат редица нови данни и материали за художественото наследство на художника. В монографията е публикувана и по-голяма част от известното живописно наследство. Текстът и илюстрациите в каталога могат да бъдат използвани от един много широк кръг специалисти, студенти, любители на изкуството, историци също така. Той ще бъде изключително ценен и като справочно издание. Добри Добрев, чрез тази монография и чрез изложбата и по-скоро двете изложби, които бяха в София и в Пловдив, в Сливен, прощавайте, надявам се, ще остане в паметта на повечето от съвременните зрители, които сме имали възможност да видим тази изложба, но също така искам да обърна внимание на това, че Добри Добрев, освен като художник, е известен на нас изкуствоведите поне и като писател, тъй като на практика той е автор на първата доскоро и единствена монография за първият академично образован български художник Димитър Добрович. И благодарение на неговото изследване, на неговото събирачество, на събрание от него и публикуван от него материал, никога нямаше да знаем за някои от най-ценните данни и сведения, които имаме за този художник от края на 19 век. Починал също от Сливен, починал малко след раждането на Добри Добрев. За мен като изкуствовед ще бъде изключително интересно да науча от потомците на художника, каквато е Иванка Добрева Драгостинова, с която имах възможност да се запозная преди няколко години покрай административните ми задължения в университета. И съвсем наскоро научих, че тя е наследник на този наш именит художник, да науча какво е да живееш сред картините, какво е да пазиш паметта на един такъв художник, на едно такова значимо име от нашето изобразително изкуство от първата половина на 20 век, каква е най-вече отговорността към един такъв претеч, наш претеч. Не им претеча, наш, разбира се, казвам го от името на изкуствоведската гилдия. Благодаря. Благодаря. Сега, моята позиция и роля тук не е като на изкуствовед, не би могла да бъде. Тя е като, наистина, като наследник
на Добри Добрев. Тук съм в ролята на негова внучка. Наистина изложбата, книгата са едни събития, които бяха много дълго подготвени, с много желание и с много усилия, но трябва да отчетем, че те имат едно много по-далечно и дълбоко начало. Моят дядо е бил изключително интересна личност, с много пълноценен, богат житейски и творчески път. При него характерни са наистина разностранните му интереси и търсения, една богата емоционална и духовна култура, способността му да общува пълноценно с хора, както от най-високия елит, така и с най-обикновения човек. Изпитвала е една вътрешна потребност постоянно, във всеки един момент, да разширява познанията си, да работи върху себе си, да развива таланта си. Това е било нещо, без което той не е можел да живее. В работата ми с неговите архиви, които наистина са много богати, имам възможността да се запозная с много интересни неща, които направиха възможно това да се докосне до него като човек. Още от най-ранните си младежки години, като юнкер във военното училище в София, той си води дневник, много подробен дневник, в който наистина човек може да се докосне до душата му. Последване по-късно от други дневници и ръкописи, макар и по-скромни като обем, които разкриват неговия емоционален свят, неговите впечатления, надежди, успехи, разбира се и разочарования. Ревностно е събирал и успял да запази през всичките години, независимо, че той много пъти е променял местоживеенето си, е успял да е запазил тези негови сведения за него, бележки, кореспонденция, входни билети за всички европейски галерии, невероятни пътеписи от неговите пътешествия из Европа, които дадоха един огромен материал за работа. По-късно моята баба и баща ми са се погрижили всичко да бъде архивирано, като най-малка част е обработена и е предадена в Държавния архив в Сливен. Моят баща е малкият син на художника. Години наред активно популяризираше неговото творчество. Още като дете, заедно с него имах възможността да участвам в тези, да го кажем, експедиции или теренни проучвания в селата, където дядо ни е рисувал. Той отиде там, докато споменът за него все още беше жив сред местните хора. Срещахме се с негови модели, научавахме за спомените, за непосредствените срещи на хората с него в процеса на нарисуване, защото моя дядо никога не е имал ателие. Той е рисувал навън сред хората. Единици са картините, които са рисувани в някаква друга атмосфера. Имахме възможността да се срещаме с тези хора, с техни наследници. Баща ми събра много интересна информация, която също се пази и по някакъв начин се опитахме да я включим в това издание. Той организира и осъществи редица изложби, едни от тях по-мащабни, други камерни, обвързани с конкретна тематика. Голям цикъл от пътуващи изложби по селата, където картините се върнаха на местата, където са били създадени.
ежегоден ученически конкурс, публикации в периодичния печат и много други изяви. Непосредствено той не беше, баща ми не беше професионално ангажиран с кураторска или изкуствоведска дейност. Но той успя да помогне това изкуството на Добри Добрев да не бъде забравено. Тук малко ще ви оборя по тази линия. Да се представи пред различна публика. Наистина, неговите картини може би не са с необходимата показност и реклама, но са били представени на много места. И така, всъщност беше останала неизпълнена една голяма негова цел и мечта. Организирането и осъществяването на една представителна ретроспективна изложба в Националната галерия и издаването на една монография, албум, които да представят в пълнота творчеството и живота на Добри Добрев. Сега, моята роля, още като дете, е да участвам и съпреживявам подготовката на всички тези неща. Винаги съм била ангажирана и запленена от тази дейност, въпреки че с дядо ми сме се разминали във времето. Аз съм се родила няколко години след като той е починал. В къщи, в семейството ни винаги са присъствали неговите картини, живия спомен за него, разказите. Ние сме израснали с него. На мен се предаде отговорността да продължа започнатото от баща ми и активно да участвам в подготовката и реализацията на изложбата. Както и в проучването на неговия живот, който е отразен в настоящото издание и по-специално в раздела «Живот от дати». Сега... Относно живота в дати, бих искала да кажа въобще работата, свързана с архива и с това какво е представлявал Добри Добрев. За мен това беше много силно емоционален момент. Колкото и да бях чувала за него, колкото и да се бях срещала с хора, които са го познавали, които са контактували непосредствено с него. Аз съм възпитаник на много от неговите ученици. Те са ми били преподаватели в художествената гимназия, в художествената академия. Така че аз винаги съм живяла обкръжена от него и това, което той е направил. Но никога не си представях, че той е притежавал наистина толкова богата култура, душевност, че е бил толкова едновременно земен и възвишен човек. Работейки с документите, които са останали от него, попаднахме на превод на история на музиката от Пол Андорми. Над 300 страници ръкописни, с ситен почерк изписани, които така и не може да разберем защо, ясно е кога, но защо се е появил този превод и защо не е видял след това бял свят. Бележчиците, малките бележничета, в които той е записвал впечатленията си от картините на великите майстори, с които той е могъл да се срещне в европейските галерии. Това е един материал, в който може да се напише не един научен труд върху тях. Това е едно невероятно богатство, което аз знаех, че го има. Знаех някакви откази, но имах възможността да ги видя наживо в Сливен, в Държавния архив. Наистина, материалът, който мина през нас, с който се запознах,
За мен лично страшно много допринесе да го почувствам и да го разбера като личност и като творец. Сега, разбира се, че нямаше всичко това да бъде възможно без тази богата документация, с която разполагахме. Но нямаше да бъде възможно и без подкрепата, която получихме от много места. В проекта Семейство Доброви получихме подкрепа от много хора и организации. Разбира се, на първо място ще посоча доцент доктор Ужа Маринска, която е основният двигател и човек ангажиран активно с всеки един етап от реализацията на проекта. Благодарение на нея и нейния висок професионализъм, изложбата, организирана в Националната галерия и представеното днес издание, придобиха тези измерения и тези потока. Първото обещано и осъществено съдействие логично беше от Сливен, Общински фонд Култура, Художествена галерия Димитър Добрович, Едуардо Миролю. Съдействие получихме в Прага от Българския културен институт, от Държавния архив в Сливен. Национална галерия Двореца пое подготовката и реализацията на ретроспективната изложба. Включиха се и много други галерии от София и страната, както и много частни колекционери и лица. Но тук е момента да кажа, че всъщност най-голямата активна, морална и материална подкрепа получихме от Нов български университет и по-конкретно от издателството. Макар участието на университета да беше в последния етап от реализацията на проекта, който беше с доста голяма продължителност, почти 3 години, то се оказа изключително важно и навременно, за да може днес да се радваме на монографичното и обумно издание за Добри Добър. И аз наистина съм много благодарна за тази протегната ръка и потупване по рамото, което получих едновременно с това, за да мога да, нали, в един момент да се отпусна и да оценя и аз истински това, което направихме. Разбира се, искам да благодаря и на хората, които бяха пряко ангажирани с самата книга. Ружа Маринска, доцент Ружа Маринска, вече, разбира се, я споменах. До мен е графичният дизайнер на улицата на книжното издание Софрон Върбев. Фотографа, който засне почти всичко, включено в книгата, Людмил Димитров. Преводачите на Грита и Филип Дейвис. И още много други хора, които всеки с нещо по-малко подпомогна работата. Така че, на мен се падна чест с благодарностите. Много благодаря на всички за това съдействие. Наистина, без подкрепата на много хора нямаше да успеем. Това е непосилно за един човек или за едно семейство. Ами, ако искате още нещо, ще ви кажа, но аз гледах да съм кратка. Въпреки, че не ми благодари на рецензента. На рецензента и главния редактор. Искам да кажа още 2-3 думи, преди да дам думата на Софрони Върбев. Обикновено книгите, разбира се, важно да са ценни като текст, важно е да са и хубаво оформени. За повечето книги е важен, разбира се, най-вече текст. Но когато става дума за изобразително изкуство, оформлението, разположението на изобразителния материал, въобще целият дизайн на книгата става още по-важен, защото няма как да възприемем добре
репродукциите, които са в едно такова монографично издание, ако те не са добре представени за нас, читателите. Обикновено ролята на дизайнера, на графичния оформител на книгата остава на заден план. На него най-много някой да му благодари, без да го покани да каже какво и означава да се работи по един такъв труд, особено когато трудът е свързан с художник, т.е. когато се представя творчеството на един, да го наречем, колега, макар и много, да има много голяма дистанция във времето. Когато говорим за такъв текст като този, който в момента обсъждаме и представяме, няма как автора на книгата, автора на монографичното изследване, автора на текста «Живот в дати», т.е. двете основни авторки на текста, да не участват в подреждането на изобразителния материал, тъй като текста следва някакъв изобразителен материал, съответно този материал трябва да бъде поставен на съответното място. Обикновено в такъв случай казват за нас изкуствоведите, че сме много капризни при оформлението на книги, но в този тип книги това е неизбежно. Предполагам, че освен ролята на доктор Софрони Върбев, доцент Маринска и Ива Добрева Драгостинова имат своето също голямо влияние и значение, но обикновено винаги дам един и същи пример. Преди време по повод на друго място ми беше казано, че еди кой си трябвало да стане доцент, защото книгата му била много добре оформена. Не много добре написана, а много добре оформена. Това показва колко е важна ролята на човека, който оформя книгата. И затова ми позволете да дам думата на доктор Софрони Върбев, за да каже и той своите впечатления в работата по този наистина забележителен труд, тъй като благодарение на него, мислех да го кажа в началото, но ще го кажа, да го кажа в крайно, ще го кажа в началото, благодарение и на него тази книга сама по себе си е придобила статут на произведение на изкуството. Ти благодаря за възможността. Аз като графичен дизайнер бих казал, че оформлението на книгите не ми е чуждо, така скромно казвам, но си признавам, че до сега такава материя не ми се беше случвала персонално да интерпретирам. И всъщност стигането до този процес може да се каже както при живота на всеки, разбира се, на всяка професия, следствие на поредица от случайности, които вероятно в която вероятно има някаква божествена божия намеса. Това, че аз съм графичен дизайнер, това, че дойдох да работя в Нов български университет да преподавам, това, че колежката Ива Добрева е, че Ива Добрева се оказа моя колежка в процеса на моя и професионален път. И в крайна сметка се стигна до там, че един слънчев ден тя ми предложи това да се случи. Аз знаех предварително, че тя е поела на гърба си тази изключително тежка родова мисия да отдадат значимото на техния предшественик. Но не съм очаквал, че тя ще се обърне към мен за тази отговорна дейност. И когато ми го предложи, честно казано, първата мисъл беше просто скляскаща, защото е изключително отговорен. Тази тяхна мисия е нещо, което са се посветили цял един род и което трябваше по този начин да бъде завършено изключително достойно.
Има още един момент, в който се така, изпитах известно притеснение. Това беше, че в колектива водещ беше доцент Ружа Маринска. Един от най-респектиращите експерти в областта на българското изкуство. И тия, които са работили с нея, аз съм чувал такива отзиви, че тя е... С нея се работи трудно, защото просто тя е изключителен професионалист и при нея няма никакъв компромис. Но така или иначе, то просто не можеше подобно нещо да се откаже като възможност. Не заради възможността аз да се реализирам по някакъв начин, защото тя отговорност беше длъжна да бъде поет. И първото, което е, разбира се, направих, е да се запозная така по-подробно с направо казвам с живота на Добри Добрев и ви казвам, признавам, че направо бях не академична тая дума, защото нали, и да кажа, като, както поета срещна в прогното червон, истината е, че аз бях втрещен. Толкова пълен живот, толкова наситен живот, който аз не съм чел, не помня за кой. Значи той е човек, който е си изживял изключително достойно и пълноценно своя живот. Имам чувство, че той в заника на живота си, ако е теглил една черта на своето на това, което най-накрая така да прецени как е живял, би казал, няма какво повече да е мечтал. Той е направил всичко. Сега, що се отнася до оформлението на книгата, бих казал, че друго е да работиш все пак с колектив. И особено, когато имаш такъв водещ на колектива, в този екип, каквато е доцент Марец. Тя беше и съставител, така че книгата беше съвсем ясно определена структура. Предизвикателството беше това, че книгата е на два езика. И особено, когато става дума за използването на българска кирилица, аз държах да е така, защото така трябваше да бъде. Когато говорим за един творец, който е изцяло отдаден на българщината, а пък и това, което наистина мен ме направи силно впечатление за новото творчество, то е следвал в Чехия и то по време точно когато модерните течения в изкуството са били силно възприети в сърцето на Европа. И въпреки всичко, той се останал българин и то българин точно в изкуството си. По това време, когато точно изкуството и културата би могла да се възприеме като някакъв такъв родоначалник на глобализма, точно модерното изкуство, този художник се останал българин и изцяло неговото творчество е било отдадено на българския бит. И това даде все пак отражение и на визията на тая книга. Тая структура, която трябваше да спазвам, определена от доцент Маринска, на мен ми помогна много. Моя личен принос е в оформлението основно на текстовата част, където трябваше да намеря съответствие между български
английския текст. И последния, последния раздел, където беше живот в Дати. Където там вече нещата бяха така по-атрактивни и би трябвало да се направи нещо, което да съответства на, на неговия динамичен живот. И мисля, че нещата в това отношение се получиха. Аз не, ако има някакви достоинства в художественото изменение на тази книга, аз не смятам, че са изцяло лично мое, защото просто екипа, който, който работехме, беше, бих казал, направо железен. И самата доцент Маринска, каквито опасения да имах така, за работата с нея, нещата просто се напаснаха. И мисля, че резултата беше, просто се получи. Да, Добрев, не случайно и монографията е озаглавена Международното и чуждото, защото да, той запазва своите български корени и черти, не се отказва, но само бих добавил към това, което каза доктор Върбев, че е европейски българин. Не просто българин, а европейски българин. И за тези, които не са имали възможност да се докоснат до книгата, искам да кажа, че Живот в Дати не е просто един списък с най-важните моменти от неговия живот в Дати, а едно прекрасно оформено с илюстративен материал от местата, на които той е рисувал, посещавал именно този архив, за който говори на доктор Иванка Добрева-Драгостинова. Ами аз мисля, че казахме достатъчно за книгата, казахме достатъчно за нейните автори. Те казаха, част от тях успяха също да кажат това, което може би считат за най-важно. И тъй като сме в доста камерен състав, предлагам, ако имате въпроси, да ги отправите лично към авторите на чаша вино пред произведенията на самия Добрев. Благодаря.